Здравейте на всички! Аз се казвам Евгений и това е първият ми клип за YouTube. Реших да започна мой YouTube канал, понеже искам да пробвам нещо ново и с времето ще видим как ще се развие това нещо. Реално, аз съм човек, който спортува много и обича да ходя на различни места. Затова моят контент, който ще качвам, ще бъде базиран главно на тренировки, на съвети, как тренирам аз, как се възстановявам и най-различни образователни неща. И отделно ще ви взимам с мен на различни пътувания и ще гледам да има от всичко по-малко, за да може да разберете, че един канал не трябва да бъде съсредоточен само към една определена ниша, а може да съдържа много сбрани в едно. Това за мен е една нова крачка в живота и ще ми е много интересно да видя как ще се развие и докъде ще успея да стигна. С това мое първо видео искам да мотивирам хората, които искат да започнат нещо, но винаги са се страхували от това дали то ще се получи. Да, и аз до сега никой не съм снимал видеа, нито съм ги обработвал и със всеки ден, с всяко едно видео, аз ще научавам все по нещо ново. И чрез това искам тези хора, които ги гледат, да разберат, че въпреки трудното начало, накрая винаги ще се заслужава. Реално е това. Може да се абонирате за канала и да харесате и да оставите по един коментар, за да може това видео да стигне до все повече хора. И стойте и гледайте за по-нататъчен контент. Благодаря и успех!